Сега, нали знаеш, че аз не мога да чета да пиша. Каквото пишеш, казваш, аз ще е без те. Добре. Хубаво тенски имаш. Колко пари струва? Снимце? Кой ги даде парите? Не знам. Не знаеш, нали? И аз Може не би знам. ти. Ага. Кой той сега? Той таратор. Таратор, седмо Таратор. място го сложим. Защото много такова. Той какво е? Чиквеники. Какво? Чиквеники. Добре. Добре. Десето място. Кой ти? Мишмаш. Миша, Маша. Не. Девето място. Не го харесвам. Кой ти е? Баница. Как? Той не е баница, бе. Кой ти е? Кой пише? Баница. Баница пише. А така баница не искам. С осмо място, айде. Кой ти е? Туршия. Туршия? Кой е туршия, бе? Ти е шопска салата. Абе, не бе, тя хубава туршия. Виж, има всичко вътре, морковито не. Хубаво. Четвърто място, айде. За ракета става. Лютеница. Той го видях на Амазон на филиката, разбрах. Лютеница, слагам на второ място. Лютеница обичаме, нали? Кой ти? Пататники. Той не го знам, аз такова с нищо съм ял. Айде, как ти е, махам. Не го харесвам. Ти как? Рибена чорба. Майко, ужас. Пето място. Боза. Как? Той не е боза, бе, той е такова све, грис, бе, с канела отгоре. На бозата карина слагат, виж как лъжат, виж. Лъжат. 11-то място няма да дам. Ай, ужас. Добре, трето място даваме. Няма и какво да... Какво ти? Шопска салата. Салатка, шопска салата. Ай, браво. Браво на нас. Да продадем тъстеска. Ще разделим парите на две. Искаш? Да кажем оригинална. Тя не е ли? Не знам. Как ти знаеш, това 70 евро пари струва, бе? Може да. Какво сега правиш новото? Живи, здравей!